Здравейте, приятели! Сега ще правиме баница, а историята на тази баница е от преди 32 години. Тогава ни беше на гости на моя мъж Леля му от Разград и ние естествено и бехме направили баница, както традицията повелява, само че нашата баница беше налагана и беше тъничка. Тогава Леля му ни попита имаме ли същите продукти и искаме ли да ни покаже с същите продукти да направим двойно по-голяма баница. И от тогава вече 32 години майка ми, Бог да я прости, я правеше и сега аз поемам щафетата. Само че преди слагах сирене, а сега вече извара, за да има по-малко калории. А сега да вкараме ивица. Един човек прави банички и продава и клиентка се връща с баничката и казва: баничките ви са ужасни. А той: госпожо, аз съм правил банички още преди да се родите. А тя: а защо чак сега ги продавате? А сега и втория вид. Една комшийка направила баница и дала едно парче на съседа през оградата, а той я изял бързо и казал: леле, комшийке, много вкусна баница, ама ще ми кажеш ли каква е тайната? А тя, понеже сутринта била при клюкарките и вече знаела, че се носи тайна, че неговата съпруга му изневерява, и без да се замисля му казала: жена ти ходи с Жоро овчара. Това за нея била тайната. Тя не знаела, че той я пита за тайната на баницата. А моята тайна на баницата ще я прочетете почти в последните кадри, че не се касаят за продуктите, а начина по който изстива. Обърната надолу, тя изстива с шупли, разпъната, сочна и след 2 дена, както съм ви я снимала последните 3 парчета, си беше мека и сочна. Така че тайната не е, че съпругата ви или съпруга ви изневерява, а да я обръщате надолу да изстине. Ако ви е харесало видеото, моля, харесайте го и вие с палец или се абонирайте. Благодаря ви.